Здравейте, хора, съм Хонев и това е Euro Truck Simulator. Това е първият клип за канала. Той ще е на Euro Truck Simulator, тази игра е супер яка. Сега, да видим какъв да се направим. Мисля, съм някакъв грозен. Не, съм нега. Нега. Да, какъв канон да караме? Това Марк. Ивеко или Марк? О, тук има и Мерцедес. Какво да изберем? Волво. Да кажа, мисля да избера Мерцедес. Я ще избера. И сега, това тук, това ще ми е останалото лого. Please enter the game in the name of your company. Компанията ще ми се казва Honest EOOD. Клик. Всичко е готово. Сега, само че контролите ще са малко проблем, понеже аз искам да играя от корнилото ми, а не от клавиатурата. И да. Дано да я харесва Euro Truck Simulator 2, понеже аз съм не играл и тази игра е супер якичка. Просто чилаут. Карай си с камиона, хич не ти пука. Дреме ти да. И айде, ако да идиш днеска. Да, къде да се спомням? Къде искате да се спомням? Няма България, понеже това не е купената версия. Не ми се дава 20. И да. Италия. Милан. В Германия. Ще спомня да видим къде. Абе, къде са големите градове? Аз колко съм ориентиран. Хамбург, Берлин. Спомням в Берлин. И да. Хайде. GG. Айде, няма да тръгва. Какво става? Почна да зарежда. Между другото трябва да оправим настройките, но да видим дали ще тръгне с кормилото, понеже не съм много сигурен дали ще тръгне, но да видим. Enter. И пак чакаме, както винаги. Но мразя такива игри, които трябва да се чака време. Единствено това не ми харесва в игрите. Но какво се прави? Ще се чака. Казвайте какво други поредици искат да има. И да се съберем хора, които да ме гледат и да харесват това, което правя, защото за нас това е най-важното. Я да видим сега. И да запалим двигател. Сега. С клавиатурата на нас не е истински клавиатура. Добре, сам да имам туториал. Да. Отпадно. Да излиза камерата от еферни. И пауза става. Западането. Добре. Първо трябва да върнем. И да оправим настройките, понеже не искам да играя с клавиатурата. Искам да играя с кормилото. Контрол. Пак на контрол.
Маус Стерлинг. Педал. No. Така. Геймплей. Maybe. Не, това няма да е. Не. Киборд. Може път тук да... О, толкова е да трябва да размислям всичко. О, тук може да го направя на такова. Да е наръчно. Но... Ами, явно няма да стане с контролиране. Понеже не знам как трябва да иде после. И за сега ще играем с клавиатурата. Какво се прави? Така... Искам да изляза от тук. Не знам защо, но DPI е супер малък. И така, да почваме. Да видим къде ни е спаун. Къде трябва... Какво е това? Това е тая тръба. What the fuck? Къде трябва да ходим? Трябва сега да забия. О, как забия? Не? Кога да е? Кога? Ще се забия. Не, няма. Аз съм опитен шофър. Сега от тук може би. Да, и тук може би ще трябва да карам на first person. Дай да. Микробус е! Спирачки! Фях микробус. И нали дай назад го. Я на first person. Помисля, че лек трябваше да се натиска. Да. Давай. Мерцедеса. Нещо не му се вади. Да видим. Как се включваше в този стъкло? Всеко едно да беше. Ето да, F2. На светофарите мисля, че трябваше да се чака. Сега трябва да загинем на дясно. Аз съм тираджия в Германия. Тираджия в Германия. Не съм пуснал аудиото на играта, понеже може да има копирайт. Не искам да ми копирайтнат какво. Да. Спирачка, please. О, аз да не съм бъркал по... той точно е тук сега, трябва да загинем. Дай да. Варва срендето. Как кара 220? What the fuck? Аз пус Мерцедес. Дай му Мерцедес. Ти можеш. Дай. Не. Бусне от трошката. Няма. Съм опитен шофьор, хора. Рип скин. На следващото мисля, че трябва да завия. Не, точно тук трябва да завия. Спирачка. Бип. Дай се назад. Ай се напредна пак. Върти. Колко екстрима по волан. Ай. Врати малко. Къде трябва да вляза сега? Тук не. Това ли беше? О, да, това беше явно за първата ми. Не знам колко дълъг стана този клип. Но мисля да... Спирачка. Сега тук трябва Enter. Нали? Да. Какво спечелихме? Нищо. What? Едно XP? Ти сериозен ли си? Това не е реално. Защо е така? Давай, Капиньон. Не знам защо така прави. Не ми забива на...
Не знам, явно трябва да позареди играта малко, защото я пускам за втори път някъде. Какъв съм як черен. Не съм расист. You think progress, yeah, Левел 0 съм. Нямам почти нищо. Сега как мога да се върна да си карам пък? Job Market? Maybe. Да, трябва да влезем в Job Market. Това е това. Не, няма. Това, да, не е някаква фирма, която да работя с тях. И да ми дават пари. О, да. Окей. Няма проблем. Абе, чуваме там. Към. Да чуя се да превърша така епизода да ви е гадно и да чакате чак до другия епизод. Или да продължа. Да съм гаден ли, да не съм ли гаден? Мисля да не съм гаден. Няма да съм гаден, май. Няма да съм. Обещавам. Или пък се лъжа. Не знам. Не. Но защо сме с Вулво? Аз ли избрах да съм с Вулво? Дай се. Ма не откъде ли ме? Или малко? Но съм добър, нали? Накъде сега? Това е рефът. Ей, пак го изтарвах. Пречи да покарам на среща. Я пробвам. Давай. О, ще се обърне. О, толкова добре, че ми идваше на фан, иначе рик. Майка няма. Давай. Минаваме. Давай. Пак минаваме. Минахме. Ей. Спирачката. Между другото, мисля да направя умигъл на 10 съба, като свършва ден. Така че бързайте се да абонирате, ако искате да ме видите в умигъл. Ей! Аре бе, той светофар няма ли вече? И да не GTA, да си минаш на червено. GTA 5, колко яка игра е, но моята кочна едва ли ще я подкара. Potato PC. Дай. Сега къде надясно трябва да видя. О! Дясно да. Колко километра ми остава? 229 километра. Рели. Имам някакъв имейл получил, но няма да го видя. Вот. Посоката ли обърках? Не съм объркал, но защо не са урункали. Трябва да карам до 50. Опа. Намали. Малко превишихме. Скоростта не пречи. Скорост трябва да спазвам. Няма да се разберем така с играта. Вземи пари. Всякъде из селата ли сме на Анти? Дай канале. Ти можеш. Няма да спазвам правила. Нимка. Аз съм българин и не спазвам правила. Капа. Пак 50 пише. Няма да спазвам правила. Как са те правила? Не ги знам. Пречи.
Няма правила начин. За мен. Спирачка. Ох, то скочна, как ще обърна сега. Да. Ох, шляга мантиот. Опа. Малко. О, тук ще трябва да правим обратния завод. О, глич. Едно гада. Айде ма момче, можеш. Давай. Подкарах му. Дай сега. Рязко напред. Дай. Давай, моето момче. Давай. Дай. Напъни се. Браво. Страшен канал. Просто невероятен. Волво. Рейзър. Защото няма по-здрави коректори. И аз между другото трябва да взема някакви рейзър, иначе мишката издава. Ето е някаква дистилия. Трябва да взема някаква хубава мишка. Предложите в коментарите каква мишка да си взема. Понеже аз не съм. Фак, обърках пътя. Фак. Или пък и откъм нощ. Няма ли? Да разпълна ли? Не, няма. От кнопка няма път. Трябва да връщаме сега. Айде Пети. Ще го кръст канала, ще се казва Пети. Да? Абе, бягай от тук, заради тебе загубих 4 стени. Пети, рани Пети, не те срам. Неща. Пип. Ако мръдне, може да е добре. Буклук. Пип. Извинявам се за нецензурата, но такива глупаци много мадрат. Аре бе, Пети. Давай Пети. Давай моето момче. Давай. Браво, моето момче. Браво. Айде Пети. Петлон, браво. Той е буклук, ако не се махнеш и сляеш му щупя главата, нещо че не мога. Гледай тук, каква халя, бе. Му щупя главата. Ако карах бензин. Майко. Между другото, какво карам аз? Някаква траба. Полутъфо. Малко съм пиян. Не мога да карам. Буп. Този епизод мисля, че става твърде дълъг и вече не искате да ме слушате, но какво се прави? Давай, Пети. Ти можеш, давай. Пети е невероятно. Просто Пети си е Пети. Колко време не става? Това надявам се да не е твърде дълго. Но като гледам ще е твърде дълго. И това ще е, хора, от първи епизод. Дайте палец нагоре, абонирайте се. Аз бях от днес и до следващия път. Peace out.